Това е положението. Добре, че са само 60 и колко е един общинските съветници. Ние, разбира се, не видяхме цялата клетва на всеки един персонално, но всички видяха, че събитието наистина се случва и Общинския съвет в столицата вече влиза в пълноценна своя функция. Разбира се, ако съдът не вземе да направи някоя изненада да поднесе, ако вземе да касира изборите и се наложи да почва от начало, макар че става дума, може би, само за кметската част. БСП изпадна в тежка криза след тези местни избори. Не се смейте. Александър Симов се смее. От всякъде валят искания за оставка на Корнелия Нинова. Намесиха се Борислав Гуцанов от Варна, Сергей Станишев от Брюксел. Чака се да започнат да говорят и останалите хиляди известни и неизвестни социалисти. Господин Коритаров, си са... Радвам се, че получих тази покана, защото така, това освежих се от хумора във вашето предаване. Иска се оставката на един диктатор. Не, първо нека да започнем от формулировката. БСП изпадна в тежка криза. То това звучи като... Не, това е въпрос. Текста песен. Тежка ли е кризата? Вие го направихте като констатация. БСП изпадна в тежка криза? Да. Аз такава не виждам. Не мога да видя тежка криза. Дай Боже, всеки му криза, при която от абсолютно неприсъствие в местната власт изведнъж се завръщаш на толкова много места и удвояваш своето присъствие реално в тази местна власт. Дай Боже, всеки му такава криза. А колкото Боже, до... всеки му да е опозиция. Ами, няма лошо. Въпросът е, че има много, много други, които претендират да бъдат опозиция, а пък няма такива резултати. Значи нещо във формулата на БСП към местната власт работи. Защото, извинявайте, можете ли да ми припомняте колко областни градове БСП беше спечелила през 2015 година? Нула. А, така ли? Колко са сега? 0 плюс 3 или 4 е 4. Така. А между другото, понеже вие ми цитирахте великият мислител от Брюксел, уникалният хуманитарист, нали, политическият гений Сергей Станишев, вие четахте ли неговият анализ на изборите? Неговото така лечено анализ. Го. Направи ли ви впечатление обаче една много интересна, аз го наричам подмяна в неговия текст, тъй като той сравнява резултатите на БСП днес, не с 2015 година. Аз кога? А сравнява резултатите с 2011 година. По същата логика можеше да сравним резултатите на БСП и с 95-та година. Или с 91-та. Нека да ги сравним, ако тръгваме. Въпросът е, че Сергей Станишев, ако искаше анализът му да тежи, ако искаше искането му за... Той всъщност... Вие с 95-та година помните ли БСП какви резултати? Чакайте, само да си довърши изречението и ще се върнем към тези години. Ако Сергей Станишев искаше да виси неговият анализ да бъде тежък, той трябваше да направи първо преценка на БСП 2015 година и за собственото му участие в този абсолютно мизерен резултат. Сега коя година трябваше да си припомня? 95-та. 95-та година, вижте, аз много добре си спомням един момент. Признавам си, тогава съм бил ученик в гимназията. И ви още... било се тая БСП, ДПС, СДС. Да, тогава повече ме интересуваше една моя съученичка. Тя от коя партия беше? Не мисля, че политиката беше от значение в този случай. Но си спомням един момент, който после видях, че медиите многократно се връщаха към него, когато Клара Маринова вдигна картата на България, осветена почти изцяло в червено. А коя година беше това? Това е 95-та година. Ими ето, за същия, това говори. Същия момент... Прямо 95-та година БСП върви все по-надолу и по-надолу. Тогава трябва да се върнем и към нещо друго. Припомнете си 2015-та година. Кой вдигна карта и какъв беше тази карта? Цветан Цветанов, великият евроатлантически мислител в сферата на сигурността, вдигна една карта, която беше отровно синя. Синята карта на Цветанов, както червената на Клара Маринова. Синята карта на Цветанов днес вече не е синя. Защо? Има пробив. Защо? В нея. Пробив на какво? Пробив на левицата. Не е пробив на левицата. На левицата е пробив на демократизацията на местната власт. Аз, например, мисля,
че политическа партия ГЕРБ с нейния вроден генетично демократизъм, да, и тя е копняла за това да има споделяне на отговорността на равнище местна власт. Не случайно. Абсолютно. В своите оценки. Всичките инстинкти на ГЕРБ ги карат да споделят властта. Абсолютно. Всичките им действия показват, че как демокрация, те лягат с демокрацията, стават с демокрацията и възпроизвеждат демокрация. Дори прегръдките на Бойко Борисов с американската посланичка говорят само за демокрация, за нищо друго. За тази прегръдка говори за непосредственост, за скорошно очакване за падане на българските визии за Съединените щати. Дано и може Мустафа да мисли по същия начин. Но аз не виждам нищо нелегитимно в тази прегръдка, която просто беше проява на дружеско отношение, и на спонтанна емоционалност и на демократизъм. Точно така. Нещо, което намери своето отражение и в пъстротата на картата, и то не е даже чак толкова пъстра. Значи, то според се вас, ГЕРБ целенасочено даваше... са отстъпили възможността на опозицията да навлезе в местната власт, защото естественият им демократичен инстинкт ги е казал: хайде, стига сме упражнявали власт на толкова много места, дай да дадем малко и на другите. Ами да, дай да мислят, им покажем, бъдете обективен. Бъдете обективен. Тръгнали ГЕРБ наистина към едно прочистване от кадри, които бяха, може би, недостатъчно компетентни. Какви? Какви са както били? Ги нарече. ГЕРБ има недостатъчно компетентни кадри. Вие не шокирате. Ема той премиера го каза. Така ли? Каза дерибеи, станаха дерибеи. Аха. Станаха дерибеи и затова загубиха. А другите, които ги усетихме, че са дерибеи, предварително ги заменихме. Дойдоха малко по-неопитни, но много по-морално чисти и евроатлантически мотивирани хора. И изпълнени с демократични ценности. С демократизъм и ценности, да. Така, те може да са загубили, но загубата е поучителна. Следващия път ще спечелим. Да, загубата е стратегическа. Това е как беше стратегическо отстъпление, с което после ще се завърне мощно да, в местната власт. А вие сте партия, която веднъж ако загуби, просто не може да се дигне. Точно обратното показват резултатите. И какво на БСП показва обратно на вашия анализ? И как ще обратно? На БСП. И колко БСП се вдигна? Не само се вдигна, защото сравняваме резултатите на БСП с резултатите от 2015 година. Е? БСП я нямаше. Е, хубаво. Нямаше. Беше изчезнала. ГЕРБ изчезнала. ГЕРБ ви направи изкуствено дишане уста в уста и ви изправи. БСП тогава, ако си спомням, много анализатори с нескрита радост и политическа поход казваха, че последен сезон играе БСП на терена и после оставаме без левица и идва нещо ново. А този само, че... дълбоко уважаван лидер на партията на европейските социалисти ви го каза: ставате регионална третостепенна партия. Не друг, а другаря Сергей Станишев. Ваш лидер. Сергей Станишев неведнъж е показвал, че бърка жестоко в своите преценки и нищо не ме кара да се съмнявам, че в момента той прави поредната си аналитична вие грешка. Вие да не вземете ли го изключите от не, БСП? Не, напротив. Напротив, дори когато анализаторите бъркат, те трябва да бъдат четени и слушани. Но и аз имам правото да кажа на Сергей Станишев, че според мен неговият анализ не струва. Пукната пара? Не, просто не струва. Е, неговият да, анализ да не струва? Няма точка, по която да се съглася с неговият анализ. И пак ще ви кажа, защото, извинявайте, ако този анализ го направя аз или го направи някой друг анализатор, може и да бъде чут. Но говорим за човека, който 13 години беше лидер на БСП. Къде е неговата отговорност в състоянието на партията към момента? Той тъй се като Сергей Станишев в момента говори от позициите на страничен наблюдател. Ма чакайте, какво говорите неговата отговорност? Ми, ако... Той очевидно е бил най-успешният лидер на БСП през тези 13 години, иначе щяхте ли да го предложите за председател на ПЕС? А? Защо? Когато беше предложен за председател на ПЕС, председателят на БСП се казваше Сергей Станишев. Е, защо го предложихте? Това според мен. Защо го подкрепихте? Беше никак. А втория път? Втория път, той два пъти става. Айде, ако... Три пъти, ако не се върши. Е, хубаво, даже три пъти. Единия път той се е предложил сам. А втория път кой го предложи? А третия път, ако и трети път?
Да, БСП подкрепеше, ама... Защо, ако е бил провален? Ако сега... Аз не съм ви казал, че е бил провален. Моля ви се, не. Колко... Просто се опитвам да кажа, че когато анализираме резултатите на Сергей Станишев, когато той анализира резултатите на БСП днес, искам да чуя от него оценка. Чакай, и за него... Успешен лидер ли беше Сергей Станишев на БСП? Не, не, няма един отговор на този въпрос. Съжалявам, Сергей Станишев беше 13 години лидер на партията и няма как 13 години да бъдат обобщени за да или не. И кои Сергей Станишев беше имаше успешен? Своите светли моменти. При Орешарски беше успешен, защото излъчихте премиер. Не, смятам, че Сергей Станишев беше успешен 2005 година, например, когато той стана премиер. В резултат на невероятно тежки преговори. С мандата на ДПС. И продължавам да смятам, че правителството на Сергей Станишев ще остане неповторено в българската история като икономически резултати. Сергей Станишев обаче има и своите тежки политически грешки и времената на Орешарски са една от тях. Нека да не забравяме, че всичко, което се случи 2013-2014 година, доведе до там, че Сергей Станишев подаде оставка и на пук на заявените претенции, че той няма да става евродепутат, отиде в Брюксел. Еми да, какво лошо има? Нямаше нищо лошо, ако той през цялото време не беше заявявал, че оглавяването на листата за европейски депутати от негова страна е само политически знак. Възникнал и той е няма да стане европейски депутат. По-сериозен императив е възникнал. И най-важното, отиването му в Брюксел беше, по същество представляваше следното. Той отиде там и остави обикновените партийни членове, такива като мене, обикновени социалисти и много други, да се разправяме с последствията от неговото лидерство. Че какво беше? Което няма лошо, разбира се. Което няма лошо, но тук говорим за лидерство ли беше? Провалено лидерство ли беше? Пак ще ви кажа, няма еднозначен отговор, няма да ме вкарате във въпроса и кажа да или не. Какви последствия? Ама те, вижте, няма нужда аз да ви ги казвам. Резултатът 2014 година ясно показва какво са мислили хората за лидерството на Сергей Станишев през 2014 година. БСП успешно се паркира на историческото дъно с 38 депутати. Никога не са били по-малко. Да. 38 депутати. Да питам. Тогава БСП беше третостепенна сила. Тогава. Интересно сега... Тогава беше петостепенна сила. Петостепенна. Сега кажете е го третостепен. На Сергей Станишев и за неговия анализ, който сега бе вамал БСП за третостепенна сила. А да ви питам, айде ако него ще го така няма да го изключвате, ще му дадете шанс да се пребори за лидерско място в партията. Нека да се пробори. Цялата партия ще гласува, всички май месец до година ще имат възможност да се явят. Чакайте. Няма ли да направите предварително гласуване, както иска опозицията? Не, що? Не виждам какъв е. А между другото, Борислав Гуцанов застрашен ли е от изключване или от санкции, защото той също е един от острите принципни критици на... Добре, господин Коритаров, моля ви се с вицовете рано сутрин, трябва да се внимава. Че какво му е вицово? Принципни критици. Какво ще рече принципни критици? Принцип... Къде бяха принципните критики на Борислав Гуцанов преди няколко месеца, например? Не знам. Във Варна? Той си правеше... За Гуцанов не мога и да ви кажа... И то от няколко месеца той е принципен критик. Както и Станишев. Значи във вашата формулировка може да си принципен критик от няколко месеца, въпреки че цялата биография говори за една явна безпринципност преди това. Че защо бе? Изведнъж човек се събужда... Ама изпълнен защо безпринципност, обяснете? Само да обясня нещо, обаче, понеже вие ми поставихте въпроса един по един, че много въпроси станаха. Каква ще е съдбата на Борислав Гуцанов? Уставът на БСП ясно показва, че ако работиш за друг кандидат, а не за кандидата, който партията ти е номинирала, ти самоотпадаш от партията. Той не е работил за друг кандидат. Сега, аз нямам представа какво точно се случи във Варна и подкрепа на коя кандидатура работи Борислав Гуцанов, но имам тежките подозрения, че той и неговите хора през цялото време работиха срещу официалния кандидат. Чакайте, това по сталинско време по подозрения са се раздавали присъди. Не съм прокурор, никой не го е осъдил, никой не го е изключил, просто ви казвам моето подозрение. Имам право на това в демократична държава. Не съм тръгнал да взимам главата на Гуцанов, а и дори не смятам, че трябва да бъде изключен. Той е част от богатството на мнение в БСП. Да. Тоест, мнението му трябва да бъде чуто, но дали ще се съгласа с него е изцяло моя работа. А аз лично смятам, че човек, който се опита да вкара БСП в една глуха, в един глух коловоз на историята, да подкрепим кандидат за кмет от друга партия, с отделна листа,
Просто а вие сравнявате да Сергей Станишев, който казал, че няма да се кандидатира за евродепутат, пък се кандидатирал. Ми кажете... Не, който каза, че няма да стане евродепутат, така, да, независимо от това, че е кандидат за такъв, да, е, добре, повтаряше това в продължение така, на месец и половина. А колко време Корнелия Нинова повтаряше, ще подам оставка на евроизборите, ако ги загуба, подаде оставка и на конгреса ги оттегли. Да, мисля, че там много добре мотивира своето решение. Е, че ми Станишев много също добре мотивира това. Добре, не е ли същото? Това? При това не е ли същото? Не е същото. Е, как? Абсолютно няма база за сравнение между двете неща. Защото единия път беше принципна постановка на нещата на Корнелия Нинова. При това изборах. Вижте, БСП през май месец до година има лидерски избори. Цялата партия ще си каже мнението. Цялата партия ще може да се изкаже за това какво смята за лидерството на БСП. Или ще я смени, или ще подкрепи нейното решение. Докато при Сергей Станишев беше евакуация пред лицето на най-големите проблеми, пред които някога БСП беше изправена. И пак да повторя, това не е оценка на политика Станишев. Той има своите добри характеристики, има своите качества, но е факт, че след неговото лидерство на БСП и трябваха 3 години да излезе от будната кома. Будна кома. Будна кома вече на БСП. Не сме. Резултатите с изборите не го показаха. Сте. Добре, че съм аз да ви събуждам от време на време, да ви вадя от комата, като ви давам трибуна. А Корнелия Нинова още продължава с тази нейно нежелание да дойде, да седне тук, да вижте, проведем какво, разговор. Какво хубаво звоя. Георги Коритаров, дефибрилаторът на БСП. Дефибрилатор, да не... много моля да не се прави такава вербална грешка с други сходни по звучение, материални такива изразителни, доста особено. Новини, новини, дайте, че трябва да спра да говоря, защото става страшно.